28 маслени платна, пейзажи и натюрморти представя Стара Загора бивш дългогодишен специалист от италианската икономическа полиция, който от известно време намерил своята любов в града на Липите. Роденият в Порто, Патенца Пичена, 66 годишен Албино Морези, признава, че към четката му се е случвало да посегне в младостта, не иска обаче да го представят като професионалист в хобито му. Младият Албино подготвил за онази изложба 4 свои платна, които трябвало да бъдат окачени на една от уличките. Майка му много харесала едната картина и пожелала да я подари, но той отказал. Така се случило, че същото платно било откраднато от неизвестен ценител. Тогава решил да изостави опитите си и се захванал с математиката оттам и с счетоводните одити. Отдавна бил забравил за младежките увеличения, когато преди десетина години на брега на езерото Комо срещнал българка, пристигнала там от Стара Загора, за да работи като медицинска сестра. Нещо в него се преобърна и отново застанал пред статива в опънатото платно. С усмивка признава, че неговата муза се казва Ваня, с която живеят заедно почти от първата се среща на малка улица Слепи от двете страни. Но въпреки, че музата му е старозагорка, картините, които рисува, са италиански. Спомени от детството, врата е водеща към къща, където някога е живял, макар и за кратко. Водите на Адриатическо море, пейзажи от живописни, кътчета на Бутуша, от време на време модернистични закачки. Не изключва някой ден старозагорската муза да го отведе към спомен от настоящето и върху платното да се появят уличките, например, на станалите му любими Жеревна и Копривщица.